Let's rock. Как се казвате? Аз съм Стефан. Ангел. На колко години си, Стефан? 17. Ангел? Аз съм на 18. И какъв ви е номера? Силова акробатика. Първо трябва да си много постоянен. Да не пропускаш никакви тренировки. Трябва да си постоянен. Да, и до някъде да спазваш и режим. Дори когато си болен, трябва да отиваш на тренировка, ти имаш хъс. Здравейте, голи момчета. Мръдни малко да седна, ако обичаш. Не, стой си тука. Не дай така, седни си пък, направи накака ти малко място. Ух, как си го загрял този стол. Мислим, че публиката ще ни хареса много. Очаквам и това е джурито. Да мога да разбера, че не сме професионалисти, не сме с треньори. И сме се подготвили сами и с труд за това. Да, сами. А, така! Кажи сега, кои сте вие? До StrengthBrothers! Не, не ви чух. По-силно? До StrengthBrothers! Я по-силно? До StrengthBrothers! Много ви благодаря. Хоп! Ма как така, бе? Леле, заболя ме, всичко ме заболя. Да дигнеш така едно момче, хоп и да го завъртиш и да го пуснеш просто. Двамата, на практика, на живо, ни показахте какво означава едно цяло, съставено от два духа, два ума, две емоции. Съвършени бяхте. Беше много красиво и наистина много впечатляващо. Благодаря ви, да. Това, което видях, освен че имаше акробатика в него, имаше едни много прецизни движения, бавни, научени, които са много по-трудни от това да дигнеш някой да го завъртиш. Браво, момчета! Благодаря. Нацепени бабки сте. Трябва да ви кажа, че аз по принцип се притеснявам, когато видя голи мъже. Но това, което правите, наистина е впечатляващо. Много интересен номер, казвам да. Аз тъй като не се притеснявам от голи мъже, казвам да. Аз съм категорично да. Абсолютно. С моят глас имате 4 да. Гали как се преобръща първото впечатление? Чето излезах и всички леко се подхилкват. Добре се получи. Малко е притеснително сега голи мъже да видиш. Е, тук е красивото, става артистично.